Шок, ужас, скандал. Здравейте! Вие сте с новините на България. Страната, в която има наводнение, безводие и пожари едновременно. Страната, в която отиваш на интимна епилация и те вижда цяла България и цяла България те издирва, но само един овчар те е виждал. А сега лекарства, болка, тревожност, лекарства, новия сезон на Юргана лекарства. Аз само да попитам какво се случва с България. Значи, аз като бях малък, най-скандалното нещо беше, че може би има извънземни. А сега, 25 години по-късно, ние знаем, че има извънземни и не е това скандалното. Аз мисля да спра интернета и просто като не знам нещо, ще правя като едно време, просто ще питам случайни хора на улицата. Какво става? Моля? Какво се случва? Какво? Има ли нещо ново? Моля? Черната пантера е видяна на празника на слънената в Априлци. Маймунка с памперс в люлин.